Здравей, България! В минутите след 9 токчета ще чуете, защото изпълнителният директор на Нова Ива Стоянова бърза, за да влезе в студиото. По няколко теми ще си говорим с Ива. Добро утро! Добре дошла! Заповядай! Добро утро! Честит празник! Честит! Деня на труда е едни от вкъщи като почивен ден, други на терен буквално. Няколко неща. Първо, една инициатива, която не е на Нова като фирма, да, като компания, да, а екипи, журналисти, администрацията на Нова имаха една идея и я реализираха, доколкото разбирам, тя и ще продължи, да се помогне на хора не просто в беда, ами и без храна в момента, буквално. Ами значи това беше идеята днеска, да си говорим за това, защото кампанията ни приключи вчера. Вчера всъщност приключи събирането на средства. Това е кампанията Заедно, която обявихме преди почти месец, и кампания, по която служителите на Нова, много е важно да се каже, служителите на Нова дариха лични пари, лични средства, за да съберем една много голяма за нашите възможности, според мен, сума над 20 000 лева, за да помогнем на хората в нужда. Защото, Вики, когато тръгнахме да говорим за Заедно, как и защо да го направим, ние живеем в много странно време и когато медиите казваме, че публиката, зрителите, читателите, те са ни най-важни. Но в крайна сметка ние, хората от Нова, решихме не просто да ги говорим тези неща, а да го покажем. Да се погрижим за онези, които са в нужда. Събрахме над 20 000 лева, дарихме храни на над 350 семейства до момента. Все още имаме събрана сума. Отговорили сме изпратили кашони с храна на всеки, който ние до момента... Показахме някои от тези семейства. Общото какво е? Общия профил какъв е това? Всичките са хора, които нямат в момента никакъв или почти никакъв доход. И бедни и хора. Без работа, бедни хора, добри хора. Хора, които страшно много се радваха на това, което получават. Хора с деца. Имаше много млади хора сред тези, които получиха нашата подкрепа. Останали в неплатен отпуск, останали без работа. Може би сега е момента да кажем, че тази една ситуация кара всички, и служители, и работодателите, да знаят как да гонят правата си. Не можеш да си на минимална работна заплата и след това да искаш да получаваш отбор. Не можеш да работиш без договор и в една такава криза да очакваш. Няма как да го очакваш. За съжаление, точно такива случаи има много и ги коментирахме с Пламен Димитров, хора, които и в плик са получавали, включително и в чужбина, не само тук, сега остават извън мерките. Хората с пликовете няма как сега държавата да им помогне, защото те не са били самите корректни към държавата. Както те, така и работодателите. Друг е въпросът, когато си принуден. Но пък смелостта, да, но пък смелостта да откажеш, пак е нещо, което сега би те защитил. Така че ние помогнахме на много хора. Аз виждам, че сега така ти писмата, прекрасни писма. И това е всъщност е благодарност към служителите на Нова. За това, което направих, аз лично много благодаря. Наистина, защото тази солидарност, дума актуална в момента, която ни обедини, и това желание наистина да помогнеш, много вълнува. Сега, трябва да благодарим и на Метро, които реагирах изключително бързо, след едно телефонно обаждане, подготвиха кашоните с голяма отстъпка на всички стоки, които купихме, с доставница ни. И разбира се, да благодарим и на Спиди, които пък ги разнесоха из цялата страна безплатно. Ние сме обещали, разбира се, ще излучим репортаж като знак на партньорство към Спиди, но това са двете фирми, които помогнаха на служителите на Нова. Споменавайки фирми, действително, за пръв път толкова много се споменават конкретно, даже и търговски марки, които се избягват. Това е в другата ни кампания, дарителите. Сега ще поговоря за нея, но това, което касае кампанията Заедно, е много важно да кажем, че ние не спираме. Ние продължаваме. Не знам, може ли да се обявява, защото ще бъдем затрупани с много и много писма? Ще може ли да има за всеки? Ами можем да обявим, защото сумата, която сме събрали, ни позволява да доставим поне още 200 пакета храна.
Добре, така, случат, че, ще се получат повече така, че от 200 наистина, писма. Унези, които имат нужда, помагаме с хранавик. Имаше хора, които аз съм в чужбина, може да купите слухово апаратче на баща ми. Имам кредит към банката. Не правим това. Бихме искали, но не правим това. В момента това, което правим... За кредит към банката ще стане. Да, имаше и такива. Може да ми помогнете с 2-3 вноски. Много искаме, но в случая ние помагаме с храна. Да. И знаеш ли кое е много хубавото? Че доброто произвежда добро. Много хора ни писаха, че искат да се включат в нашата кампания. Че искат да помогнат и те. Имаше една прекрасна дама, която се обади и каза, аз имам кола. Ще дезинфекцирам, тя е голям пикап и искате ли аз да ви помогна в разнасянето? Мисълта ми, че доброто провокира добро. И освен, че ни потърсиха хора за помощ... Аз видях, че кола предлагаха хора, които пък получиха пакети. Или ти имаш предвид и друг случай. Видях, че да, имаше хора, на които... Знаеш, имаше дори майка, която казва, аз имам нужда, две деца съм, но вика, имам дрешки. Ако има нужда някой от хората, аз ще дам дрешки. На хората, които занесахме пакет, знам за кои говориш. Те бяха, мисля, че ако не се лъжа тук Нови Искър около София, той човека предложи автомобила си. Да. Но имахме и друга зрителка, която предложи пикапа си. Вика, само ме предобре. Не сме ги потърсили тези хора. Благодарим за готовността им, но ние се справихме. И пак казвам, имаме още... Има още, това е добре. Имаме още възможност. Така че, наистина, нуждаещите се, нека да ни пишат. Нека да ни пишат и ще откликнем. Има вълна и от дарения. Ние, мисля, че два от респираторите в Пирогов, но вече от нова, като компания. Не Пирогов. Два са респираторите, това е другото. Значи кампанията заедно, ние сме единствената медия, на която служителите събраха и дариха. Много е важно да го кажа. Знаеш, от нашата скромност, ние не излизахме в ефир, направихме един-два репортажа, защото ние го правим за да помагаме, не за да се хвалим. Обаче, в крайна сметка е важно зрителя, публиката, онези, които избират на кого да се доверят, да усетят грижата и да знаят, че да, ние обещахме и ние го направихме. Това, което е кампанията заедно, това с нашите лични средства. Другото, което е, са два респиратора. Единият дарихме на белодробната болница, а другият дарихме на болницата в Плевен. Даже мисля, че имахме снимка, те се снимаха докторите и ни я изпратиха. Това са средства, събрани по дарителска кампания на Нова телевизия. Това вече е дарение от Нова телевизия на стойност от 88 000 лева. Нека да кажем, че тези респиратори, които успяхме да закупим, се оказа, че са възможно най-добрите на пазара към този момент. И болниците бяха много, много щастливи да ги получат. Много неща ще преосмислят и тепърва грижата за финансиране на здравеопазването и на здравните системи в цял свят. Не само тук. Няма да те вкарвам в политически сюжет, но си задавах въпроса. Действително, здравната система, която трябва да спасява хора, понякога и тя се нуждае да бъде спасявана. Ами дай да кажем истината. Не бяхме готови. И когато сега се коментира дали всъщност при нас умишлено не се е забавил пик, защото в крайна сметка за всички мерки, които са взети, България е сред страните в Европейския съюз с най-малко заболели, най-малко смъртни случаи. Да, пика идва сега. Обаче, Вики, добре, че успяхме умишлено или не да го изместим. Болниците не бяха готови. Нека да кажем, болниците не бяха готови. Самия факт, че ние доставяме в белодробна болница апарат и докторите го гледат с такава радост като играчка, като, нали знаеш децата, както казват, това е най-хубавото, ние сега ще го разучим. Ние не сме имали такава машина. Това е белодробната болница в София. Тоест, сега вече отиваме към другата кампания. Дарителите. Няколко думи, действително, и за това, че се споменаваха много фирми и много дарители, не се правеше това нещо. Сега ти споменава Метро Спиди преди малко за другата кампания. Тук имаше доста зарени и то на консумативи, такива и от най-елементарни. Винаги, аз като журналист съм имала проблем. Когато някоя фирма направи нещо хубаво, ние съкън да не кажем името в ефира, защото е реклама. Или с много лошо също. Да не се казва, да не се казва. Защо? Когато някой направи нещо хубаво, особено в тази ситуация, защо да не се каже? Това беше нашия риск в началото. Когато тръгнахме да правим кампанията дарителите, имахме на този въпрос. Всъщност, ние да кажем ли Теленор, или да кажем името на собственика на Теленор, примерно Келнер, да го направим ли? И в крайна сметка, в една такава ситуация... Да само за да бъде давам пример. С Теленор, това беше първата фирма, която искахме да обявим в ефир. И хората казаха, вижте какво, ние го правим, защото даряваме. Ако нали, не обявите нашата, не ни казвайте по-добре. И всъщност тази кампания, пък, която направихме дарителите,
искам да ти кажа, че моето усещане е, че също Нова телевизия има принос към тази огромна дарителска вълна. С теб си говорихме вчера. Безпрецедентен дарителска вълна и нещо, което ние в новата история не сме виждали. Да, не сме виждали такава криза. Но когато става въпрос за живота и здравето, видяхме какво се случи. Не може да не споменаме. Бяхме си говорили. Обаче, едни от най-големите дарители са нашите собственици. Едни от най-големите дарители са братя Домощиеви. Няма да казвам суми, но това са ни от хората, които дадоха пример. Делян Пеевски. За момента най-големият дарител. Аз съм си записала големите фирми. Това предизвикваше раздразнение. Защо? Защо? Защо доброто предизвиква раздразнение? Америка за България. Първите фирми, аз споменах Теленор. Виваком, те дадоха близо милион. Записала съм си сред първите, които бяха в Икосота. Фантастико. Уникредит. Ще ги кажа пак. Защото това са фирми и личности, които заслужават. Защото те в началото, знаеш ли какво правих? Те в началото даряваха за здравето. Те даряваха маски, костюми, апарати. Сега знаеш ли какво правят? Сега в момента даряват храни, даряват за лекарите на първа линия, даряват за болните лекари. Тоест тази грижа, защо да не споменаваме? Защо да не кажем, да не покажем доброто? От какво се притесняваме? Напротив, всички тези хора и фирми трябва да знаят, че имат нашата подкрепа и да, ние ще ви споменем, защото в случая какво беше? Дали фирма Хикс ще си плати реклама в Нова, за да я споменем, или ще даде тези пари на нуждащите се болници? Ами не. И мотивите са важни, надяваме се да вървят заедно. В тази ситуация е важно парите да отидат за спасяване на човешки живот. Така че всички, ние не спираме. Ние не спираме, дори вчера споменахме Симеон Саскор-Бургоцки, който го е сварила жив и здрав е, го е сварила пандемията в Швейцария. И през неговата канцелярия разбрахме, че имате кампания. Тоест, кампанията на Нова, обявяването на дарителите, хората разбраха, ти няма. Попитай търговския ни отдел. Няма фирма, която не звъни. Да знаете, защото знам, че ни споменавате. Ние днеска дарихме. И имам чувство, че Нова телевизия е ние първи разбираме кой какво е дарил. Кой какво е дарил? Над 4 милиона вече са даренията за Министерство на здравеопазването, между другото. Сигурно над 10 милиона са даренията от физически лица, от фирми във време на пандемията. И това са пари. Връщаме се към онзи разговор за здравеопазване. Да, но това са пари за нашето здраве. Да, трябва ли? Дълга тема. Но е важно. Времена, дълга тема, защото може да има ситуация, в която да не могат и да не трябва да разчитаме на дарителите. Дано това да е. Да изчезне. Да? Аз съм щастлива, че те се появиха. Знаеш, да. Аз съм щастлива, че в момента обществото, надявам се това да се съхрани във времето. Надявам се тази доброта, на която сме свидетел. И друго нещо ще кажа. Значи липсва ми ефира. Виж колко искам да говоря. Времето ли напредва? Така, искам да оставим искам и време да кажа нещо важно. За резултатите. Малки или големи дарители. Ти знаеш, ние споменаваме милиони, хиляди, стотици, хиляди. Кое развълнува най-много нашите зрители? Детето, което си дари парите за колелото, бабата, която си дари пенсията, те са малки. Няма значение значи, голям или малък. Хора, които имат, няма по-малко, значение малък или голям дарител. Въпросът е в стъпката да правим добро. Така че аз от сърце благодаря на всички, на първо място на нашите колеги. Много се гледа телевизия. Заради да. Призива останете вкъщи и не само. Така е ситуацията. Изнесени работни места по домовете. Разбрах, че има данни. Съобщено беше, че Нова ще работи с гарпо тук на сетне. Да. Това засяга хората, които се интересуват от реклама, от телевизионен пазар. Затова са важни резултатите на телевизията. В тази ситуация Нова... Вярвам, че прави една добра стъпка към пазара, защото ти знаеш, винаги е имало наш основен конкурент BTV, винаги едната телевизия се мери от една пипалметри, другата от другата. И всеки е първи. И винаги, да, и винаги и BTV, и Нова, изведнъж сме първи. Сега, когато има една пипалметрична агенция на пазара, вярвам, че нещата ще се стабилизират, като естествено пазара е обединен, Нова също подкрепя желанието си да има одит, за да сме сигурни, че това, което всички сме избрали, има необходимото качество. Но, като говориш за пипалметрия, и двете пипалметрични агенции, които в момента действат, зрителите виждат. Това са резултатите за април. Бяха такива март, резултатите за април категорично доказват, пак казвам, по двете пипалметрични агенции, че Нова телевизия е първата телевизия в България. И сега,
Освен, че искам да благодаря на колегите. Да, търсите много повече информация, свързана и с... Искам да благодарим, Вики, на зрителите. Защото винаги нова е била телевизията с ентертеймента, с забавленията, с предаванията. Ние правим уникални, мащабни продукции, които приковават зрителят пред екрана. В месеците на пандемията, когато хората остават вкъщи, когато гледаемостта, общата гледаемост на телевизиите скача рязко, с над 30%, 50%. Общо да, сега, да, 30% да, огромна. Особено в началото. Сега мисля, че последните данни бяха за средно 30% увеличение на общата гледаемост. И когато хората остават вкъщи, те избират откъде да се информират. И тук е комплимента към теб, комплимента към новините, защото зрителите избраха да се информират от нова телевизия. Тоест, те не просто гледат като две капки вода, което троши рейтинга и виждат в момента зрителите на резултатите. Те не просто избраха откраднат живот, не просто избраха Hell's Kitchen, те избраха новините на Нова и сутрешния блок на Нова и публицистиката на Нова. А това вече е доверие. Това вече е доверие, за което искрено благодаря на първо място на екипа, който създават този целият продукт. Да не пропусна и кореспондентите, записала съм. Да благодарим и на кореспондентите, които също са на първа линия. А гледат ли се доста и пресконференциите, защото чувах различни неща. В началото имаше огромен интерес, после започнаха хора, които псуват пресконференциите или някои от задаващите въпроси. Стига, псуват, не си прав. Отново ги гледат, за да... Виж какво, ние сме много странни. Ние сме много странни. В началото всяко едно нещо, като тръгне, го приветстваме. Включително и брифингите имахме нужда. Сега изведнъж то ти писва. Стоиш вкъщи, гледаш брифинг, почва да ти писва. Уважаваш мерките, почва да ти писва. Най-важното нещо в една такава пандемия, аз вярвам, че е търпението. Търпението и разбирането за това, че усилията, които се полагат, са заради нас. Заради това да преминем по-леко. Така че това нетърпение, което има и вече искаме да излизаме навън. Да, искаме да излизаме навън. Дайте да сметнем риска. Хора, дайте да сметнем риска. Защото когато предупредиха, че след Великден ще има пик, понеже софиянци се прибраха по родните си места, нищо лошо не казвам за това, без да помислят на къде върви тази разпространението на болестта. Днеска, на 1 май, още от снощи пак опашки. Хора, дайте да бъдем отговорни. Не към себе си, към близките и към околните. В началото така, че... страха водеше до повече дисциплина, сега вече има едно нетърпение. Знаеш ли, аз кога се притесних? Кога? Когато отидох в белодробната болница и съвсем... Нали, аз не съм медицински специалист и питах пулмолога, професор, преподавател. Казвам, добре, обяснете ми защо. Обяснете ми защо този коронавирус е толкова... Той знаеш какво ми каза? Той ми каза, той поразява различно. Той всеки човек поразява различно и при всеки човек лечението е различно. Тоест няма общ алгоритъм. Въпросът е колко ти е силен организма. Той тогава вика, имам един спортист. Той вика, трупа му, торса му е бял дроб. И вика, и е трудно и не може да се справи. Да. Така че на хората, които са минали, знаят колко е тежко. Дай Боже, по-малко хора да минат. И да бъдем отговорни, не да се плашим, не да се крием. Не да обвиняваме, а да бъдем отговорни. Добре. Благодаря ти много. Действително имаме така хоризонт на... Да видим какво ще не на мен е любопитно. Например, в Сърбия започват да отварят ресторанти и заведения и някакси ще, малко като опитни зайчета ще ги гледаме. Какво ще стане там, за да видим какво ще се случи тук? Различно е. Различно да. Е. Различно е. Слава Богу, не последвахме Италия. Дай да го кажем това. Добре, а казват ми, че трябва да те прекъсвам, защото няма да ме прекъсваш, ще кажа нещо много важно. Много важно. Това е нещо, което подготви, пак казвам, екипа. Но в момента, като ти казвам тези неща, се чуда дали съм успяла да благодаря на всички, най-важно на журналистите, защото те са на първа линия. Но това, което подготвихме, е нашето голямо благодаря, пак казвам, като национално отговорна медия, като медията, която направи кампаниите заедно, кампаниите дарителите, като медията, които аз вярвам, медията, която беше абсолютно съпричастна и продължава да бъде. Това видео, което направихме, е нашето признание към всички онези, които са на първа линия, към докторите, към изобщо към медиците, към сестрите, към органите на реда, към журналистите,
които са на първа линия, нека да си го кажем, Вики. Към всички онези, които не спряха да работят, на 1 май го казваме, не взеха хоум офис, останаха на терен, към правителството. Дай да го кажем. Към правителството, към щаба, които направиха всичко възможно, добри или лоши, обвинявали или не, те направиха така, че да съхраним живот и здраве. Този клип е нашата признателност и благодаря към всички онези, които и останаха вкъщи. Благодаря ти, да го видим.